Това ден продължава. Отиваме към другия край на България, където други бежанци, избягали от войната, намериха своето убежище, своят дом, именно у нас. Това е отборът по художествена гимнастика на Украина, за който ви разказахме преди месец. Тогава, знаете, имаше опасност децата в станцията на БДЖ в Приморско да останат без храна, но след репортажа, който ви показахме, храна беше осигурена. Какво се случва обаче с гимнастичките към днешна дата и как ще посрещнат Коледа? Всичко това ще ни разкаже сега Цеца Алексова. Когато на 24 февруари започна войната в Украина, ние взехме решение да избягаме някъде в чужда страна, за да можем да бъдем на сигурно място и ние, и децата, и да запазим физическото и психическото им състояние. Пристигат в България в края на февруари. Треньори и 34 деца на възраст между 5 и 12 години и се настаняват в Созопол, а по-късно в държавната база на БДЖ в Приморско. Посрещнаха ни много топло. Ние пристигнахме в много лошо психическо състояние. Всички. И децата, и възрастните постоянно плачехме. Това беше труден момент, когато започна войната. Но България ни повдигна духа. Започнахме да вярваме, че ще се случат добри неща. Месеци по-късно децата разказват, че в началото им било много трудно. На ново място, без родители и приятели. В началото не осъзнавахме какво става. Мислехме, че войната ще свърши за месец-два. Дойдохме в България. Третия, четвъртия, шестия месец разбрахме, че трябва да свикнем. Да, беше много тъжно. Тежко и морално, и физически. Повечето от децата не са виждали родителите си от края на февруари. Единствената им връзка е по телефона. Много ми се иска да ги прегърна, да ги целуна. Много искам. Баща ми в момента е на фронта, майка ми е учителка. С Украина връзки почти нямам. Затова те много ми липсват, но аз разбирам, че те трябва да са там. Защото татко е на война, а мама също е длъжна да помага на доброволците. Трудно им е на момичетата във всички случаи, понеже не са с родителите си. Ние през цялото време преживяваме всичко с тях. Налага ни се да заместваме майките и бащите им. Всички ни се налага да се учим, да живеем по нов начин. Тъгата по дома, близките и приятелите, украинските деца компенсират с ежедневни тренировки. На гимнастичките със съдействието на Министерството на спорта е предоставена спортна база в Созопол. Заедно с тренировките по гимнастика децата учат и онлайн. Няма никакви проблеми, децата са много кротки, много са възпитани. Никакви проблеми сме нямали между тях и между нас и те с нашите другите клубови, които тренират тук в залата. Предоставяме тази зала за художествена гимнастика, предоставяме една малка зала, в която се събличат. Там има и сега няма да е удобно така, но ние сме спортна база, сложили сме една тенис маса, на която децата, освен тренировките, и дистанционно учат. Въпреки всичко, децата имат едно желание. Дни преди Рождество Христово те знаят, че ще посрещнат Коледа далеч от близките си. Ще опитат обаче да създадат домашен уют, за да запълнят липсите си. Аз мисля, че вече имаме едно голямо семейство от нашата група. Затова ще посрещнем Рождество всички заедно, традиционно, както се прави във всяко семейство. Естествено, всички имаме едно желание да свърши войната. Всички да бъдем добре с близките и да имаме възможност да се върнем у дома. Оказва се, че войната е накарала част от децата да пораснат преждевременно и за Коледа да искат неща различни от играчки. По разбираеми причини искам мир. И така просто всичко да бъде добре, да бъда заедно с близките си, да се радвам на живота и всичко да е добре. Да свърши войната и да сме си у дома.
За семейството ми искам да има подарък. Голяма плюшена играчка, например бяла мечка с черни лапички. За мен също, но малка. И не забравят да благодарят, че са намерили сигурност в България, защото в родния им край в момента е война. Няма осветление, няма вода, няма топло, няма сигурност за децата. Ние много сме благодарни на всички хора, които ни подкрепят. Ние имаме всичко за нашето удобство и съществуване. Добри са условията. Там е топло, храната е добра. Голямо благодаря на база Спартак за това, че ни подкрепят. Благодаря на господин Василев, че винаги ни приема. Благодаря на всички и се надявам, че този кошмар в Украйна ще свърши и ние ще се върнем у дома. За сега обаче това са само пожелания за Рождество и за новата 2023 година. И така, благодарим на Цеца Алексова за тази история, която е намерена.